Хора, в миналия клип стана това. Как умрях тук, бе, брат? В смисъл, това за 200 хиляден път го правих. Стига! Умре. О, това пък много ме изтрема, това е проблема пък. Да искаш да направя как да не се читва. А сега е момента за час, две, гранд финала. Така, хора, ние сме на следващия ден и направихме някакви подобрения по мапа. Виждате, че малко е по-голямо второто ниво, защото малко беше сложно, така се каже. Насо. Брак веднага. Защо? Само такова. Червено съм сложил. Не, Насо. Виж. Насо, мразят. Видя го? Ей, ще го читам, ама ние на хората така ще покажем чит кода. Карай, карай! Няма да се сетят. Иде мина го. Насо, бейтни ми ги. Как ги бейтваш тея? Насо! Веднага ми ги бейтни. С спам протекшена минавам. Взимам 3 и минавам ходам там. И там... Ами не умирам! И там си импулсвам... Ма аз умирам веднага, какво ми говориш? Сега взимаш веднага. Тук имаш протекшен, протекшен. Към там жълтото... Не. Ей! Към другото, Направи към го, не ми другото. пука, не ми пука, направи го. Към... Това там зеленото. Дай сега става. Не, това го знаеш. Добре. Това, вижте, тук ще ви подскажа, те отгоре трябва да гледаме, така, така и го направихме. Следващия трети левел. Охо, Ицо. Взимам всичко, което Охо, може. Ицо. Тука... Пак не мога да читнеш. Не! Паднах без. Лад, не умрях. Не умрях. Мря, под мен. Не умрях веднага. Чакай. Ще го намеря, ми пук. Аз съм читър. Опа. Аз минал със скачане. Ето това чудо. Ще го намеря, обещавам ти. Лошото е, че може и да не успея да мина след това. Брат, това захващане защо е толкова счупено? Ей тук веднага върху знака. Ще се попитам веднага върху знака, в смисъл. Искаш веднага... Карай. Не, няма как да се направи така. То трябва с импуска. Без импуска няма как да стане. И да тичаш, и да скачаш. Един път го направих first try, ама... Да, естествено. Не, това захващане... В други мапове ми дава да се захващам в това. Няма, или е много силно, или е много слабо. Не знам, че така, знаеш какво, ще си го мина както си трябва, не веднага. Що мълчиш като Аз го забата минах. риба? Мак ме извънна. Да, Мина минал го. си го. Виж, Глупости. погледни ме. Виж къде съм аз. Глупости, Дай Погледни. напред, давай, ходи напред. Давай. О, хопа, те стълби.
Няма как да си го минал. Виж ми кирката. Как го мина? Кажи ми, някак си читал. Кажи ми как Не си читал. зачитам. Не може да те... Не можеш От знака. да си го минал без От да знака читал. с импулс към нас синята. Оттам на китарата и оттам на... Знам, отгоре. ама това не можеш да го фърстнайзеш. Това не можеш да го фърстнайзеш. Няма как читам на Аз не мога, това е знак, това не ти е някаква... Аз се отказвам. Виждаш ли ме? Ако ми дадеш тази система за захващане, ще съм много щастлив. Моля те! Ицун. Прави се така. Мисна го. Да. Майко мила! О, ти си го просто си го на късмет. Сещаш ли се кой е мистер късмет? Той, който само един път идва. Чакай, ще се пром нещо. Да, обаче малко по... Чакай. Не! Чакай! Дай, имаш ли втора импуска? Дай втора импуска, ако имаш. Каква? Импуска! Не Не шокуейвка! мога ги дропвам, това е проблема. Не, нас... Ако ти... Дай, аз го направя. И без това Не, ти бе. го фръстрая. Насо, мразя те! Давай! Мразя те, брат! Те пак при мен. Пак при мен. И чакам те. Ева пак при мен. Какво ме чакаш, бе? Ти ме тук що? Нищо. Няма игра с теб. Не. Ма няма, ти си баструра. Аз ти казах първи аз да го мина, защото и ти без това го фръстрайваш това. Не го. Това Сега са спробвам. на пуска на шоквейката. Майко, това... Няма. Стига си ми крадял, бе, брат, аз само цъкам те машини, нищо не ми дава. Това няма го мина 5 часа и половина. Да, това е колкото... Насо, можете да направи тази система за захващане, иначе няма да се върна този мап никога повече. Брат, или ме изстрелва много надалеч, или изобщо ме изстрелва, това е. Ето, сега се ударих твърде малко, как да стане? Не скачай, не скачай. Не се скача. Не! Не ми Не! Се каже. То клип го снимаме 2 дена. Няма! Сега пък се изстрелях прекалено... Няма да... То даже не знам колко импулски да взема, колко шокуевки да взема. Не успях. Няма! Това не беше шокуевка, това беше буквално импулска. Можеш да го читнеш, можеш да го читнеш. Знам, че мога. Не оттам. Не оттам. Оттам е. Чакай, слез долу. Оттам е, знам къде е. Слез долу. Знам къде е. И така да счита. О, готово. Как да стана, бе? Ой, то наистина е така. Малко. Малко. Като той човек, който Още. го е правил, ще го щупа. Малко речки като този човек. Малко речки каква. Малко речки каква. Съжалявам, че крещях в моя микрофон. Не му обръщате внимание, той всеки ден е такъв. Ти си болен. Ай, ще го пърнат. Насо. Не дей така. Как кажеш, господине? Е!
Минавам за трети път, ама до там съм. До китарата. Да, удари ме долу. Начин обаче, не съм го минал като читърски начин, като тебе. Ти си Да, един мазен чит. Да, като имаше... Като нямаше такова. Да, ти си, Как? аз съм читър и ти си читър. Допрах Ах, върхът Крено. на китарата. Да, как да стигна там, ми обясни? Чакай, имам една идея. Ако... Ти си ми взимал шелкоевките, бе, брат. Не! Насо! Ще да убия! Добре, хора, това, което искам да направя е да го читна. По един доста специфичен начин, който не е сложил там червено. Стъпвам на звезда. Да, това ме бусна, буквално в китарата ме бугасна. Мисля го, Финч! То клип вече е за снема от един час. Сега замрях. То клип вече се заснема за един час. Само 2 дена, идиот. То по запис е така, защото съм го спирал, пускал. Така че... Да. Този епизод се снима 2 дена. Аз ще те убия. Ще те убия на място. Ще дойда у вас. Ще дойда у вас. И ще те убия. Не, аз левкам, в смисъл, някакво да се бавя. Не, тук, в смисъл. не. Какво не дей, бе, брат? Ако ми строиш още един път, наистина левкам. Няма какво, това е. Но само да тъпо име. Да го видят, който е конзол Warrior. Те че ти вече го каза. Знам. Така ще фана, не ни пука. Малко се спокои, моля те, не искам пак да имаш нервен пристъп. Как да стигна? Има парт едно само. Номер едно има. Не, чакай малко, че тук ми бъгнаха нещата. Добре, след китарата, къде трябва да отида? Джампада, горе виждаш ми свободно. Е там. Брат, не мога да стигна там! Аз съм за шоуквейвка, не може! Трябва да тичам ли? Какво? Аз съм на земята и скачих нагоре. Това просто... Не мога! Това е невъзможно! Аз кога ще стъпиш на тази китара? Ами че стъпих няколко пъти преди теб. Колко? Аз вече стъпвам за 9 път. Аз съм стигал пред тебе. Добре, са. Път не могат на една педя съм от него, стигам до една педя до него, не става точно. Не става. Асо, поправиш там горе. Я. Ай. Чакай, не. Знам. Как? Дай да го направим като паркур. Малък паркур в паркура. Ще направим, за да читнем. О, да, шитнах. Значи не. Не си читнал, знам, аз там не умрях. Казах ти, че не съм умрял. Ама после ме уби. Да. Да. Аз ти казах, че има места, които не те убива Знам. това червено. Давам се далече. О! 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 Еврик! Не ли го? Опа! Има проблем. Наш импулски. Да. О, сега там ще мреш. Иди. Чакай. Ще го читна. По... Това се читва със захващане, бе, брат. Не бе. Така трябва да си мине. С захващане. Айде до оранжевото съм! Мачкай! Мачкай! Бум, шака, пака, трака. Аз къде си? На хубаво място. Нали чумада. Да. Там има дупка в мапа. Игнорирай тази тупка. Да, май споменахме на хората, че това е още Early Access.
Аз имам една шокуевка в себе си. Да използвам ли малко да читна? Знаеш какво? Мисля да спираме сега. Ще да... Малко да спим и утре да продължим. Не става. Използвах си тази шокуевка за глупости. Яре хора до утре. Не, няма до утре. Тръгвай. Как да се върнеш? Значи, приключва клипа, когато умра на оранжевото ниво. Тогава. Насо, тук защо не си сложил за импулски? Казах ти тук да сложиш за импулски. Ами оранжевото ниво в момента не може да бъде направено, така че хора, това беше от този мап. Това още е Early Access оранжевия. Да. Айде. И казвам ви, чао!